Понеже в България го закъсахме от към помпони, се налага да пазарувам от Амазон помпони. Така че помпони за шапки вече има, аз съм много щастлива и да ви кажа, ми харесват. Имитация естествено са на естествена кожа, така че... Ох, днеска много пълтеча. Дойдоха също така и тези необработени дървени орнаменти с връзки от канап. Ще ги добавям към пратките ви с плетива. Но аз много обичам такива, можете да си персонализирате, да ги подарите на близък, да напишете обичам те, весела Коледа, Мери Крисмас, каквото си пожелаете. Пристигна една много красиво опакована пратка от Therasutics, това е български бранд. Семейство младо отглеждат лавандулови поля, но техните продукти не съдържат само лавандулови масла, екстракти, вода и така нататък. Напротив, има доста други полезни съставки. Български бранд, двата им продукта са вътре, дневен крем и нощен крем, щедра пратка, за което много благодаря, нямам търпение да ги пробвам. Много любопитна ми се стори историята на бранда, страстта с която говори с единият от създателите, дамата от семейството. Вие най-вероятно ще видите преди този влог как пробвам продуктите в видео, в което пробвам всички насъбрали се продукти, било то бяла козметика или грим продукти, но все пак много ми допадна въобще всичко, за което ми разказа дамата, когато се свърза с мен и ме попита дали бих желала да работя с тях. Аз казах, че да, с удоволствие ще пробвам продуктите, като ще приема PR пратка. И ще видя как всъщност, какво представляват продуктите. Това, което много ми допадна също така е, че те са сертифицирани за разпространение в Европейския съюз. Нещо, което българските брандове трябва да правят по принцип. В събота на обяд спретнах червена леща. Запържвам малко лук, морков, чушка и сушена гъба, след което слагам червен пипер, доливам вода и като кипне слагам и самата червена леща. Сложих малко повече, защото обичам да е по-гъста, а от градината набрах прясна мащерка, стрък и магданоз, на който слагам само дръжките да врат, а самите листенца слагам накрая. Намалих малко абсорбатора, за да се чуваме, но трябва да бъда бърза, защото наистина вкъщи се готвят няколко храни. На лещата, която готвя, малко преди да е готова, ще сложа от моите си консервирани доматки. Те са си от моята си градина. Тази година цялото производство на буркани и на пюре си беше от моята градина. Ще наситня магданоза, който също от моята градина. Дръжките му вече врат в лещата. Една скелитка чесън съм запържила в началото, след това една или две скелитки чесън, не помня, врът в лещата и накрая ще наситня този и ще го сложа с магданоза. Много обичам и трите вкуса на чесън да се смесят в манджика до лещата. Освен магданоза и мащерката, които са пресни, в лещата още имам изсушен джоджен от моя си джоджен. Ето така правя, изсушавам си в консервни кутийки. Също така имам още няколко други подправки, черни пиперчи, червеното пиперче на баба и въобще ще стане една много ароматна и вкусна лещичка. И когато лещата е вече готова, сгъстена, всичко е увряло вътре, слагам точно тези листенца пресен магданоз и наситнения чесън, разбърквам и да ни е вкусно. Отново съм готова да изляза, отново нищо не съм ви заснела, защото отново нямам никакво време. Както ви казах, още в първия влог, най-вероятно ще се откажа. На лицето си съм с любимия Easy Drop от Fenty Beauty. Обожавам го, кадифена текстура, застава почти на всяка кожа, полупрозрачно покритие, в същото време има една плътност интересна. Още е страхотен. Нямам база този път, пробвам дневния крем с лавандулово масло от Therasutical, които ми бяха пратени преди малко, видях пратката по-рано днес. И това е, надявам се да се вижда добре. Лекичък грим, бързам, излизам, отиваме на работилница в креатива. Айде, сложила си червилото, идеално си за видео, нали? Видео. Това е Ивето Ниц. Да, и имам червил
на Мак, да. Което по препоръки на Гали съм точно си това купила. Не съм ми го препоръчала, но тя се ориентира в цветовете много добре. Да, и знам, че тя много ги препоръчва и за това. Чакай, че май не беше в кадър. Така ли, червилото? Това е пишман влогър, ма ти си се дигни. А, да. А, така. Най-седне един човек да е с моя ръст и ти да ги приклякаш. Че се около съм като малчо сред кръчуни. Да. Нямам опит много във видеята, но на... Значи другия път ви чакаме в креатива на работилници. Задължително. С червила. Да, абсолютно. С червила. Аз след малко тръгвам. Просто чакам, защото ми изтича зоната покрай колата. След малко обаче ще се върна в магазина, за да си платя работилницата, която току-що приключи. Беше истинско удоволствие отново да се видя с Ана Радаева. Ще оставя нейния инстаграм в описание. Тя е дизайнер на плетива и водеше днешната работилница, която беше просто невероятна. Научихме толкова много за пореден път. Беше удоволствие да се видя с Лидия, с Цвети, които са креатива всъщност, с Ива и нейния инстаграм ще оставя долу. С останалите дами въобще реших аз кардинално за себе си, че всяка събота ще правя нещо за себе си, като почти винаги, когато нямам работен ангажимент, свързан с грим, например, или консултации, ще посещавам работилница на креатива, ще се обогатявам, ще уча нещо, ще се докосвам до прежди, ще се вдъхновявам и ще творя нови неща. Защото не може да се представите колко е хубаво. Заповядайте и вие. Нивото по принцип е на начинаещи или напреднали начинаещи по-скоро. Така че не е нужно да познавате плетенето извътре. Напротив, има и работилници за макраме, които пък не изискват дори да познавате елементарните бримки при плетивото, защото той е различен вид ръкоделие. Просто, не знам, заповядайте. Ще прекарате страхотно време в приятна компания, част от която понякога ще съм и аз. Кафенце, чай, понякога винце, нещо вкусно за хапване. Плетене, докосване до прежди, докосване до цветове, до текстури, до вдъхновение. Да не говоря пък атмосферата, каква е хубава вътре. Така че аз се чувствам заредена в момента и въпреки, че е тъмно и не обичам да карам по тъмно, се прибирам с невероятен заряд към вкъщи. Не се вижда много добре, но това е всъщност магазина на креатива. Аз съм тук вече при колата, след малко ще тръгвам. В този магазин винаги кипи живот. Още в първия влог ви разказах за креатива и какво вълшебно място е това. Така че ще оставя координати отново на креатива в описанието към това видео и просто елате. Ако пък плетете, заповядайте с плетката, почти всяка събота има организирана седянка. Ето това заварих от дома, когато се прибрах след работилницата в креатива. Сияна извади елхата и подрежда клончетата и едно по едно. Той е страшно нетърпелив за Коледа. Дивя се, когато гледам тези кадри отново, колко е пораснал сина ми. Елхата ми е 2,45, изкуствена е и е много натурално изглеждаща. Много си обичаме. За високите тавани е идеална. Вкъщи съм вече и това ми е любимо, това най-често потребяваната реплика от мен. Вкъщи съм вече. Малко си гледах косата тук в екрана, защото снимам с предната камера, за да се видя на какво приличам. Единствено си сложих нещо на устните, защото бяха много напукани. Нещо постоянно ми се пие вода. Аз съм голяма жаба по принцип и доста вода пия, но сега положението е потресаващо. На устните съм с Maracuja Juicy Lip Plump от Tarte в цвят Primrose и с Молив. Секунда. И с Молив 02 Wild, мисля, че беше цвета от NL Beauty. Комбинацията доста ми харесва. Да, и между другото на лицето съм с и издроп от Fenty. Обожавам го този фондютен, който е много кадифен, много леко прозрачен, но пък си има точно покритие, което ви е нужно. Може да си сложите там, където ви е нужно, една идея повече, просто за да запълните да покриете несъвършенството, което наистина искате да скриете. От кога съм с този фондютен? С този фондютен съм от 12,5. Един, точно. Сега е към 7 вечерта и нямам база, вместо база имам само единствено дневния крем на Therasutics. Трябва наистина да видя как точно се казва този бранд български, за да не се излагам. За продуктите обаче ще говоря повече после. Много ми, да отново се гледам, много ми допада как
как направи кожата и порите не изглеждат толкова големи. Фондите на се нанесе доста добре. Аз съм с екстремно мазна кожа, няма да спра да го повтарям, защото е важно наистина да знаете на различните типове кожа как стои. Аз съм и с много зряла кожа, 40 годишна, за която съм започнала да полагам истински грижи всъщност след 32-3 години. Така че направете като мен, моля ви се. Винаги се съветвам да направите като мен. Вечерта, след като изгонихме Сян и му забранихме да украсява без ние да се включим в украсата, пуснахме си филм «Аз съм по-мъжки» с Диего и с Панча. Те са голяма партия, гушкат се и са оставили чуча да си омагосва Орхан на спокойствие. И ето какво заварих на сутринта в неделя. Сян цяла нощ явно е украсявал, дори и звездата свети на върха на хата. Всичко в хола беше все едно, бомба е паднала, майка плаче, му казваме по нашия край и наистина е така, но детето наистина е имало ентусиазъм и го оставих да поспи. За обяд си направихме бургери, домашно печено бъдемово хлебче, домашна майонеза, домашни кисели краставички, въобще разкош. Понеделник сутрин преди 10, аз използвам, че кучетата ми още спят и не дават зор за разходка и за закуска, и си изчистих абсолютно всички четки. Да, всички четки съм почистила, защото ми предстоят доста грим консултации. Кубура ще бъде напълнен, той също е почистен и дезинфекциран, доколкото това е възможно. Разбира се, в тази чашка и в тази кофичка тук всъщност са четките, които излязоха от кубура и които са ми преференциални. Първо към тях посягам, от тях правя първо селекцията и после, ако се наложи, от останалите ми четки в къщи. Кафето ми е почти изпито. Една огромна халба вода също почти съм изпила, откакто съм се събудила. В тази тетрадка пък си записвам какви брандове и сайтове трябва да спомена в описанието под видеото. Много професионално ви показвам всичко. От тук ми е сета, след малко ще снимам и някакви гримове и представяне на нови продукти, пиар, пратки и така нататък, които, с които съм се заимала последните няколко седмици. Тези четки са изпрани. В Instagram можете да намерите едно кратко видео, в което ви показвам как с бюджетно олио за баня от дрогерията можете да си изперете всички инструменти, изцапани с кремообразни грим продукти, като фондютени, като коректори и така нататък. Тези продукти тук ще бъдат разхвърляни по секциите им, подредени. Някои от тях ще влязат в куфара ми. Но, ако искате, ще ви взема и при приготвянето на куфара за грим задачите ми. Да. И така мисля да завърша този подкаст. Стола ми проскърцва и той е съгласен с мен, вероятно. Защото започвам да снимам и защото първо, преди всичко, трябва да си събудя животинките и да ги разходя, защото то бива мързило, ама все пак понеделник. Приятна седмица на всички!